Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. Френски гражданин е задържан за блудство с три малолетни момиченца. Две от жертвите на 63-годишният Ерик са на 11 години, а третото дете е на 10 години. Престъплението е извършено като продължавано деяние в периода от 24 декември 2019 година до 9 януари 2020 в Бълчишко село. Окръжната прокуратура в Добрич е поела ръководството върху разследването по досъдебното производство днес. 63-годишният французин, който живее от една година в България, е обвинен в престъплението, което се наказва с лишаване от свобода от 5 до 20 години. Добричкият районен съд възобнови съдебното следствие срещу бившият изпълнителен директор на ВИК Тодор Гикински. Според магистратите, обстоятелствата по делото не са изяснени, затова насрочиха ново заседание на 17 февруари, когато отново ще бъдат разпитани трима от свидетелите, настоящи работници във водното дружество. Припомняме, че административното наказателно дело е образувано по постановление на районна прокуратура Добрич, с което е направено предложение за освобождаване от наказателна отговорност с налагане на административно наказание на Тодор Гигински. Той е обвинен за това, че през периода от 10 до 14 февруари 2019 година в село Батово, в качеството си на изпълнителен директор на акционерното дружество, чрез посредственото извършителство на трети лица, работници и служители във фирмата, в нарушение на разпоредби от Закона за водите, е изградил съоръжение за водоползване от река Батовска, а именно залустил е води директно в местната помпена станция. През септември окръжен съд Добрич потвърди временната мярка срещу Гикински отстраняване от длъжност, за да не може да влияе на свидетелите по делото. През февруари и март продължава приемът на деца в общинските детски ясли и градини в Добрич за заемане на свободни места към момента. От местната администрация уточняват, че поради въведеният закон за защита на личните данни, всички заявления на деца, чакащи класиране, ще бъдат заличени от системата. Необходимо е да бъдат подадени нови. Цялата информация ще бъде публикувана на сайта на Община Добрич в модула «Прием в детските заведения». Над 30 души от Добрич обединиха усилия да защитят бездомните животни в студените зимни дни. Организирани в социалните мрежи, на идеята откликнаха и цели семейства с децата си. Доброволците посветиха неделния си следобед на създаването на около 20 къщички за улични котки от подръчни материали. Те ще бъдат поставени на различни места в града. Вниманието днес е фокусирано върху тези животни, защото популацията им расте. Няма разработена нормативна уредба за котките, тъй като националната програма за справяне с безстопанствените животни е фокусирана върху кучета. Не е правено преброяване, но експоненциално се увеличава тяхната популация, именно защото популацията на кучетата е намаляла. Т.е. кучетата са техен естествен враг и когато те са в по-малък брой, броя на котките се увеличава. Инициативата привлече неочаквано много любители на животните, сред които и Атанас Атанасов, който дойде с 6-годишната си дъщеря Жустина. Дошли сме да помогнем за каузата. Не трябваше много време да решим. И така, тук сме. Кой всъщност беше инициатора? Кой повече искаше да дойдете? Ами аз си казах и тя се съгласи веднага, така че взаимно беше, по взаимно съгласие. Вие имате ли животни? Да, Котарак, Мърко се казва. Момче. Черен с кафяво. Играеш ли ти с него? Да. Имаме отношение към котките и към уличните като цяло. Помагаме с което можем. Децата са си много така първично, първосигнално си откликват към доброта. И още повече като видят как самите те могат да участват, ги грабва да се включват. Имам две осиновени от улицата котки и така смятам, че всеки един от нас може да бъде човек, да допренесе, за да могат животните да прекарат една по-спокойна, по-топла зима и да се чувстват по-добре. Съответно хората също се чувстват по-добре, когато дават, без да очакват в замяна нещо друго, освен една благодарност от животинчетата, една любов, която не може да се опише по никакъв друг начин, не може да се сравни. Дъщерите ми живеят в чужбина и знаем там как хората се отнасят към животните. И виждам и тук, че вече има някакъв прогрес. И се радвам, когато има много съмишленици, защото това е едно добро дело и това е съвестта на един човек,
от това зависи как се грижа за животните, а той както се отнася за животните, така се отнася и към хората. И не само за животните, за мен поне като дойда на такова място, виждам хора, които са отзивчиви, искат да направят нещо добро, което значи, че няма да касае само животните, ами може да касае и други неща, които се случват в града. Следващата стъпка на организаторите е към намаляване на популацията на бездомните котки. Беше отпуснат миналата година 3000 лева бюджет. Той ще ни стигне за кастрация на 75 женски котки, тъй като приоритетно се кастрират те. И се надяваме това само за една година да намали популацията с може би 1000 бебета, които иначе намираме смачкани по улиците, стреляни с пушки, тероризирани. Двуетажните жилища, които доброволците изградиха, ще бъдат поставени на различни места в Добрич, където има необходимост от тях. Искам да призова всички хора, които живеят на територията на нашата община, дори да не обичате животни, не им вредете, те по никакъв начин не пречат на вашето съществуване и наистина не е редно ние да пречим на тяхното. Както виждам, тук има много хора, които ще се погрижим животните да бъдат по-малко, което е добре както за нас, които ги обичаме много, така и за хората, които не ги обичат достатъчно. Благодаря. Художествената галерия в Добрич слага началото на новия си изложбен календар за 2020 година с представяне на експозиция от фонда по традиционната вече поредица – годишнини. От днес можете да разгледате творбите на художници от поколението на пловдивската бухема – Димитър Киров, Йоан Левиев и Георги Божилов, създатели на пловдивската новаторска група от 60-те години на миналия век. Според критиците, този период е наситен с новаторство и силно оспорвани идеи в българското изобразително изкуство. Амбициозна и добре реализирана, така определя 2019 година директорът на комплекс Двореца Жени Михайлова. Много нови и вече станали традиционни културни събития събират почитателите на изкуството около Тихото гнездо. Реализирани са 29 изложби на български чуждестранни автори. В началото на годината, през месец април, чрез подредената в галерия тунела изложба «Непознатите средновековни съкровища» от фонда на Националния исторически музей 14 и 16 век, двореца показа на многобройните си посетители уникални, непознавани до момента, движими културни ценности, като златната апликация от диадема, сребърни гривни, кобели, рогатки, сребърната чаша, кратунка, златна игла за коса с позлатък. В два български културни института извън страната е показана и пътуващата изложба «Вечната красота на двореца в Балчик». Тази година беше представена в два български културни института в Будапеща и в Прага. Мисията на черно-белите архивни снимки и цветните авторски фотоси на Ясен Казачиев и Румяна Тенева допринесоха за популяризацията на архитектурно-парковия комплекс в две стари за България туристически дестинации, каквито са Чехия и съответно Унгария. Много успешно е сътрудничеството между архитектурно-парков комплекс Двореца и Националния исторически музей. Съвременната дейност на двореца е много свързана с Националния исторически музей. Ние имаме както общи проекти, така и вече реализирани проекти. Тази година, за първи път го казвам, приключихме с идентификацията на всички движими културни ценности, които са поставени във външните пространства. Те са датирани, заснети, оценени и регистрирани в регистъра на Националния историческия музей като едно национално богатство. За съжаление, някои от ценностите стават обекти на вандалски прояви. Изчезват цели алеи, чупят се каменни плочи и всичко това остава невидяно, безнаказано и затова ние сме решили, че трябва много сериозно да защитаваме националните ценности. Скоро забелязахме, че се изнасят камъните, които са много стари камъни. Просто вече няма такива кариери, няма такива камъни, които не са рязан камък балчишки. Са били още в началото, може би на 70-те години, 60-те години, поставени около бунгалата. И това са, нали, естествено по земята каменни пътеки, които няма ги, изчезват. Повод за гордост са наградите, с които е удостоен комплекс Двореца, определен като най-добър обект от Българския туристически съюз.
Тази година от Българския туристически съюз Твореца Балчик беше удостоен като обект номер едно на Република България, като най-стойностен, най-ценен, с най-много посетители, с най-много печати и хора, които най-много марки са си закупили за своите карти туристически от Твореца Балчик. Международен приз получават и от Чехия. Получихме и приза Кресненска следа. Това е връчен приз на община Валашки Мезеричи за изключителен принос в културата на третия международен симпозиум по стъкларство, провел се в средното училище по стъкларство и промишлен дизайн във Валашки Мезеричи. Открита сцена Двореца все по-често се припознава като място, на което се представят големи и стойностни концерти. Специално внимание получават и най-малките зрители. Реализирани са и два нови образователни проекта. За децата чудо в музиката и музиката и книгите. Те бяха май и септември. Всичко беше свързано с класическата музика и образователната програма между класически, професионални изпълнители, съответно и Двореца. Екипът на комплекс Двореца обещава и 2020 година да е разнообразна и наситена с събития. Това бяха акцентите ни за днес. Останете с програмата на телевизия Добрич. Енергия за вашия дом. Гориво за вашия бизнес. С доставката на бутилирана газ Пропан Бутан ние ви гарантираме сигурност и технически контрол на доставените бутилки и оборудване. Точно напълнени бутилки. Blue Energy. Вашият надежден партньор. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.